Мама ли? Какво да кажа за нея? Цял живот няма да ми стигне да й казвам колко я обичам и колко й благодаря, че избра точно мен за свое дете. Благодаря ти, мамо. Благодаря ти, че си до мен всеки ден, че винаги ми даваш най-правилните съвети, че дадеш всичко да ме направиш това, което съм. Благодаря ти, че не ме остави никога да падна, а винаги стоеше там долу, за да ме хванеш. Благодаря ти най-вече за това, че когато всички бяха срещу мен и искаха да ме оставиш, ти вдигна глава и се изправи срещу абсолютно всички, само и само да ме спасиш и да ми помогнеш и повярва в мен. И наистина ти благодаря за това, което съм, защото ако не беше ти, нямаше да съм жива със сигурност. Обичам те, мамо, ти си всичко за мен.